Скандалът с назначенията в службите у нас избухна като бомба. Постави се въпросът как трябва да бъдат избирани началниците на специализираните звена. Как това е уредено при партньорските служби и какви реформи са нужни? Питаме сега доцент Искрен Иванов, експерт по международна сигурност и управление на конфликтите. Добро утро, доцент Иванов. Добро утро, благодаря ви за поканата. Как и от кого се назначават службите у нас? В България има стандартизирани процедури, по които се избират ръководители на службите в рамките на сектора за сигурност. Тези назначения до голяма степен зависят, разбира се, първо от експертизата на въпросното лице, оттам нататък зависят от това какъв стаж той има в системата, разбира се, какво му е образованието и така нататък и така нататък. Но тези процедури и тези длъжностни характеристики са така направени, че лицето да отговаря напълно на позицията, която трябва да заеме. Разбира се, в много отношения има и един момент и този момент е, че добре дошли са всякакъв тип специализации, всякакъв тип профили, които имат отношение към заплахи от особено значение за България, каквито в момента има много. Заплахи за България, казвате, и постоянно се върти едно твърдение за това държавна измяна. Какво означава държавна измяна? Какво се крие за тази дума? Защото се заговори, че службите, ако се сменят така, който идва на власт, и ако се съгласуват някакви действия с посолството или посолствата, говорим за държавна измяна. Сега, тук трябва да направим разлика между координация, съгласуване в рамките на партньорските служби в НАТО. Защото НАТО е един огромен военен съюз, в който всяка една служба съгласува информацията, която е получила с останалите партньорски служби. Защото това е необходимо. В крайна сметка, пак казвам, този военен съюз трябва да функционира на принципа на колективната сигурност. Сега, разбира се, има някои вътрешни правила за това как, под каква форма се подбира информацията и така нататък. Но това са подробности. Като цяло, партньорските служби си споделят информация. И има разлика между това да се споделя такава информация, тази информация да бъде, да циркулира вътре в самото НАТО и това някакви имена просто да са спуснати от някакво посолство, така че тези хора да заемат тези позиции. При първото говорим за стандартизирани процедури, които са заложени вътре в самия военен съюз. При второто говорим за намеса във вътрешните работи. Но понятието държавна измяна отива отвъд тези два аспекта на сигурността. Тук говорим вече не просто за чуждо влияние, а за умишлено съдействие, съизволно съдействие на едно лице към това влияние. Доброволно предоставяне на информация, доброволно предоставяне на някакви данни, които касаят не само българската, но и европейската сигурност и така нататък. Такива примери имахме много с лова на руски шпиони, на което станахме свидетели през изминалите няколко месеца. Има ли дефицит, доцент Иванов, на доверие на европейските партньори към българските служби? Аз смятам, че такъв дефицит има, поради простата причина, че Централна и Източна Европа винаги са били особен обект на интерес от страна на актьори като Руската федерация. Можем да кажем, че предпазливостта на партньорските служби стига до там, че критичната информация, която касае тяхната сигурност, да си е за тях. Но като онази информация, която касае цялостно сигурността, тя е достъпна и за нас. Защото действително държави като Съединените щати, Британия и така нататък, може да дадем много примери, те са наясно, че България им е съюзник. Но все пак са наясно и с това, че наред с хората, които са действат на НАТО и на Европейския съюз в България, има и хора, които играят за другия отбор. И съвсем нормално е при тази конфигурация на силите, не цялата информация да се споделя. И в тази връзка, как в другите държави избират своите служби, защото при тях като че ли няма такива скандали и назначения от сорта на мен, така ми казаха, и някой така поиска. Вижте, аз като бивш специализант на Военната академия на САЩ и Института по национална отбрана на САЩ, мога да кажа, че в една Америка, примерно, преди всичко се гледа експертизата и професионалния профил на кандидата.
Даже в много отношения тук говорим не просто за кандидати, които оперативно отговарят на изискванията, но които имат и стабилен аналитичен потенциал да осъществяват позицията, за която трябва да заемат. Но в Америка, примерно Байден, като дойде на власт, или Тръмп, когато беше, той сменя ли службите, когато встъпи в длъжност? Тръмп или... смени всички. Вие се спомняте, че когато трябваше да се предприеме процедура по импичмент срещу Тръмп, непосредствено преди това Тръмп направи огромна чистка в службите. Така че такъв тип чистки, такъв тип метли, айде така да ги наречем, не са прецедент само за България. Тя ги има в Америка, има ги и в западните служби, в Западна Европа имам предвид. Така че това не е изолиран факт. Политическите поръчки ги има. Въпросът е къде е червената линия. Защото все пак в партньорските служби на Съединените щати имаме една червена линия и тя е точно държавната измяна. Като казвате червената линия, тук си задаваме въпроса, има ли сигурност на информацията, която се предава между службите ни? Е, затова има определени звена, които следят дали тази информация е надежна, защото много често така е и в теорията на сигурността има случаи, когато, примерно, да кажем, една чужда служба подава подвеждаща информация, за да види дали тази информация е достоверна или не е достоверна. А просто за да се види как работят службите и просто за да се види нали, дали е, този канал е надежден, за да може по него да тече тази информация. Вчера в парламента председателят на ДАНС Пламен Тончев каза, недоказаните твърдения създават репутационни вреди не само на службите, но и на държавата ни. Колко сериозна е вредата от този скандал, замесвайки службите за нашите партньори в Европа? Вижте, аз смятам, че това е тотална щета. Не само по отношение на сектора за сигурност, но и по отношение на България. Това не е първия път, когато политик си позволява да говори по този начин. През изминалите месеци станахме свидетели на още няколко такива изказвания, които в директен текст заявиха, че сектор за сигурност в България обслужва чужди интереси. Докато няма такава информация, докато няма надежни доказателства, всякакъв такъв тип твърдения са спекулация. Защото та председателя на ДАНС го каза доста добре. Щом една служба бъде очернена в лицето на публичността, това рефлектира върху държавата като цяло. Така че, когато се правят такива твърдения, е добре те по някакъв начин да бъдат подплатени с аргументи. Първо. И второто, което е този ужасен видеозапис, на който станахме свидетели, аз мисля, че онова, което се говореше на видеозаписа, беше просто проява на глупа политическа гордост. Да покажем пред нашите бъдещи коалиционни партньори, че ето ние съгласуваме нашите кадри с посолствата. Според мен тук става дума просто за съгласуване в рамките на партньорските служби, нищо от повече от това. И сега заради тази политическа глупост цената ще платим всички ние. Точно във връзка с този запис, който изтече, там имаше едни твърдения, говореше се, че има руски актив дълбоко в службите ни. Поне такива бяха твърденията на Кирил Петков, това, което чухме така от изтеклия запис. Има ли такъв руски актив в службите ни или какво трябва да си мислим, когато чуем нещо подобно? За мен, докато няма ясни доказателства за това, че такова влияние в службите има, много трудно можем да говорим черно на бяло, че наистина го има. Защото представете си, примерно, че утре кажат, че предвид геополитическата ситуация, че има и, да кажем, азиатски актив в службите. Ами то така, може да си говорим до край, че службите нали, са пробити и че не могат да работят. Ето тук пак не е ли дискредитирането на службите, когато се, непрекъснато се хвърлят разни обвинения към тях? Позволете да доразвия вашата мисъл. В момента виждаме, че в българската политика се сблъскват две крила. Русофилското и евроатлантическото. Проблема на тези две фракции, че те прекалено много разчитат на тези, които ги подкрепят във външнополитически план. Русофилската фракция разчита на това, че Русия ще спечели тази война. Но русофилската фракция не може да разбере, че дори Русия да спечели тази война, тази част на света ще живее по китайски правила, а не по руски правила. А що се отнася до другата фракция, тя много разчита на Америка и на Европа да застане зад нея, но те трябва да разберат, че Америка и Европа, за Америка и за Европа България не е бананова република, както американците сваляха и вдигаха режим по време на студената война, а страна съюзник, която сама трябва да се погрижи за проблемите си. В този смисъл, говоренето и на двете фракции по този начин единствено и само вреди на имиджа на
държавите, които ги защитават, респективно Русия и Запада. Хубаво е това да се помисли следващия път, когато се инвестира в правителства и в политици. За да говорим с факти, какво разбирате вие, когато чуете изречението? Съветник на премиера в едно от предходните правителства е съгласувал официални позиции на Българското външно министерство с представител на Република Северна Македония. Отново думи на Пламен Тончев, председателят на ДАНС. Какво чувате вие от това изречение? Ако такива доказателства наистина има, това означава, че тогава трябва да се види подлежи ли едно такова действие на отговорност по силата на член 237. Защото ние виждаме какво се случва в момента в Република Северна Македония с българското малцинство. Ние виждаме какво се случва в момента с българите там и аз смятам, че една такава игра на гърба на българите в Македония от страна на нашите политици само единствено с цел България да докаже, че лоялен член на Европейския съюз и на НАТО е недопустим. Доцент Иванов, един финален въпрос за това дали може да гарантираме независимостта на службите ни, така че да не стигаме до там да си говорим и да обсъждаме всички тези неща покрай записите. Вижте, аз отново ще кажа, че тези две фракции в държавата, които респективно отстояват от една страна русофилите и евроатлантиците, те винаги ще си измиват ръцете с службите, защото това е най-удобно. В противен случай, винаги има възможност и техните зависимости по някакъв начин да бъдат извадени и тогава вече наистина ще се върнем обратно във времената на 90-те години, когато си спомняме как изглеждаше България. Така че най-лесно е да кажеш, службите не работят, сигурността на България е под заплаха. Това го знаят и нашите партньори. Въпросът е, когато го кажеш, да представиш доказателства, защото иначе страда авторитета не само на институциите, но и на цялата държава.